бихме си да допине малко водичка. Как е? Приятна ли? Значи хладка, ма съвсем леко топла. Хладка, ма съвсем леко топла. А коня ми плува? А, не плува. И каква е тази подводница? Аз си... Какво лих е много хуй и гледам, ааа... Тук има някаква дупка. Флинстоун. Флинстоун. Да, да избием всички ранго. Кво? Един бельджер вика, пуцини! Каква е тази дупка? Ами тук стана ми обмен. О! Така, аз умрях ето тук. Чик-па-па! Взе ли си бакуците? Абсолютно всичко си взех. А, липса ми кирката. А-оу. Те, Айран Голем са много нахавни. Не сте, че ме убиват, а ме и крадат. Така. Окей, аз ме и тука. Ще избиваме ли този Айран Голем? Оле, маля, идва някакъв при мене. Идва някакъв. Смей да гърмиш по Флинстоун, не? Аз ти направих меч, къде си? Убивам един Айран Голем с помощта на един кактус. Добре, трябва да намаля малко мъската. Маля, маля, ти е много събит. Давай, аз го трепя. Аз съм на две сърца. Добре, аз му отметна вниманието. Храна, моркови. Буцини! Добре, половината ми неща и няма. Що? Не знам. Ей, тук стълбичките са 3 дена, то ще ще... О, то ще ме убие! О, те са навсякъде! Не, бягай просто, бягай. Аз не мога да им се изправя. Взе ли си нещата? Ей, горе-долу. Върни се, ти дам меч, стой. Върни се. Чакай, какъв ми е чайна? Thank you! Ела, тук ще... Смазвам един Айран Голем в кактуса. На голем ли ми ще се правиш, бе? Айран Голем. Маля, съм на спауна. А, не. Събирах ти нещата! Маля, нещата ми експлодират. Нещата ти! Нещата ми! Аз не знам къде съм. Добре, това не беше по план. А, ти си тук. Ела, ела, заповядай. Знаеш пътя? Знам пътя. Аз не го знам. Само направо. Защо? Ама, ка... Ние сме много слаби. Нека не превръщаме това в From Flames 2. Обричи на хората, които... Казва първите 5 минути от който. Обричи хората, които гледат. Искат ту... Непременно искат това. Докът се изкажа направо. А, намерих стоит. Ай, направим състезание, а? А? Състезание. Ми... Айде. Кой ще умре първи от гората? Ама чакай, аз не съм казал старт. Аз за това по принцип не скачам. Тук само... Си бягам. Ау! Ау! То споникна пред мене, да му се не видиш. Да, бе, поникна. Ма че малко ти както сте можеха да ликзат рано. Да, както сте растение, семе. А, ядай пак. Аре бе. Мерси. Как е храната? Умирам! Защо пише 0-0? Кой те кара да скачаш? Хевам бул, едно умиране. Аха, много слаб. Да, му. А къде видя тоя год блок? Ами той е остана доста назад. А защо не го взехме? Ми не знам. Аз питах, ама някой каза.
Аз не го видях, даже не съм го виждал никога през живота ми. Биби, тиви! Мукака! О, още един крипър, не, не искам. А, кончето ми е живо. Давай се събери айтемите по-бързо, че направо не знам. Идвам с всичка сила. Не е достатъчно, трябва по-бързо да идваш. Ей, че сплечето ми е тук. Аз ще вегетираме и тук с морко. Вегетирам, моля. Какво говоря аз? А, тук има някакви полушенки. О, нямам айрон меч. А, в мене имам два айрон меча в себе си. Имам два айрон меча в себе си, вземи си айрон меча. Имам и една стрент нещо си, имам и... Мале, тия ми надуха кофата. Diversion. Кой беше тоя мръсник, дето ми уби? Е, тия на Джангер Даун. Потълхам. Ето ти малко неща. Стрент. Ще изпия стрент, ще го прибия. След тая. Абе! Приятен път. Не, това не беше нарочно. Ама, аз предлагам да се върнем след малко, защото този епизод иначе стане само обикаляне напред-назад. Да се върнем след малко. И отново сме тук. Не е сигурно за колко, обаче. А, да, ти имаш айрон меч в себе си. Да. Аз имам един свой тигено. Той си е мой, някак си трябва. А, значи, добре. Дръж си го. Имам някакъв лук към Breaking 2. Той да сигурно си и твой. На тялака! Ето ти един... един шамар с крак. Имам още един мирон. Дай да го затворим вкъщи, да го налегнем. Ама чакай, аз трябва да се затворя първо само вкъщи. Ай бой. Аз ще отзаде ти отпред. Давай, бий го сега. Ама... ама аз съм на по... 4 сърца. Бягай! Убих го. Не, не съм почти. А, той гледа тебе, не гледа мене. Убих го. Айрон, плиз! А, само 3. Ти нямаш в тебе, аз имах още. Не, нямам. Окей, да. И къде бигаш, ще има участие? Къщите има честове. В някои. Така ли? Okay. А, то се самоубива в кактуса. Давай, давай. Абе, в нова стел, дето аз бях, имаше честове. Yes, убих го. 8 айран. Е-хе-хей. Господ. Аз съм новориятен. Ела сега. Е, напред си броня си имам. Окей. Okay. Мисля да направя два чифта бутуши, имам прави си честли. Следващия айран голям шит клос. Той сел не струва. Трябваш да избим уния с коня. Ей, кончето ми, вярно. Флинстоун. Флинстоун. Бутири. Ето, намерих чест. Седло. И ледър, 14. О, те сгледат някъде надолу. Златна ябълка. Виж. Тук има двама зомби в цилият гледаха право надолу. Имаш ли кирка? Не, ти имаш ли? Не, а, имам. Да. Гледа си нещо надолу. Какво е това? Много гив, как е като? Мерси. Мерси. Моля. Имам златна ябълка, ледър и седло. Познай за кое ще останат тия работи. Къде ми е кончето сега? Абе, то тук има ферми, бе. Ми добро утро. Аз обрах всички ферми по пътя. Ама не, ама мале да бе, мале то се сипа фермите. Тук имаше ферми едно време. Нещо, нали не са твоите? Кончето.
Айде ходим в другото село. Имам още 3 айран. Ам че аз се избивам тук айран голем наред. Поне да се направя някакви брони. Че още един айран голем да избия и... Какво? Пак ли гръмна нещо? Да. Не? Да, добре, добре. Ама чайто може да се качваш отгоре на верандите, аз забравих. Тук има ли често? Аз ти имам друг се. Чай, си сега пресивам. Добре, харам. Нямам кейс. Мисля, че е добра идея да ги запазим тези вилджери. Е, че аз не убивам вилджери. Де си? Ма да им затворим къщата таки нещо. Не, то път не съм писал. Къде си? До моста съм. И аз? Не си. Е, тук има айрон. Имаш кирк? Имам, разбира се. А, една за мен? Не, не разбира се. Чакай тук да уима още. Ще намерим кобълстоун. Флинстоун, флинстоун. Знаеш какво слезда, ма пазиш аз докато копам айрон, защото... е опасно. Бу-бу-бу-бу-бу! Бу-бу-бу! Лида ми го няма. Кое ти го няма? Лида. С който си вързвах чо-чо. А не чо... Е, тук има много айран. Ми, и тук има много айран. Има и много кокал. Маля това... Те пещери са огромни. Ти имаш някакви въглища? Не. Браво, дай ми кирка. Хева, браво. Ето ти тук крафтинг. Чай, трябва да още две кобълстоун, защото ти нямаш печки, естествено. Мога да направя. Направих. Да, аз имам 4. Ба. Така, сега. Ще изгорим малко айран тук. Тома ще е опознан светлината да си изкопа малко айран. Има златна ябълка. Дай ми. Е, тук има кол точно до нас. Не пара ли с кирка? Не. Защо? Защото няма с кво. И как няма с кво? А, имам айран, бе. Къде е туито? А, намерих си. Туито думито. От тук има нещо интересно. Само едно път. Тая пещера не ми изглежда като обикновена пещера. Това е къстъм сигурно пещеричка. Да, те повечето май са такива. Оле, мале, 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 мале! Ах се тука! Ах се тука! Окей, това беше глупост. Не трябваше да се правя всичките въглища на торчове. Ама той има още много въглища, бе. Това е много голяма пещера, бе. Имам стак и половина торчове. Стак и половина? Мхм. Добре. Аз предлагам да си направим айрон брони и тук и тогава да се махам. Мхм. И аз. Голема ли червен крипа? Дори един анвил да си направим. За анвил ли? Мхм. Намерих майншафт, често. Iron coal, lapis, gold. Майншафт? Мхм. Къде? Мале тук колко айрон. И ти си мигнал покрай него просто и така. Е, аз осветявам. Да се тявай си. Печките не взе, нали? Те са там. Печи са айран в тях. Като видиш такова, въглища ги копай.
че ние трябва да спешно за Айрама. Абе. Много се едосвам, значи. Много лош. Аз намерих края на Туито. На Туито до Унуито. А... Манджи имаме ли? Не мисла. Аз имам картоф, ама те свършват. Абе, там има някакъв до теб. А, това си ти. Изкарам я къл и чак схвърлих меча. И сега ще дам айран, имам 5. Направо да ти направя каска, ако искаш. Добре. Добре, ето ти. Ако ти прилича на каска. Каква е та тенджура, бе? Фронтална. Каква е тенджура като каска? Че я правя ти гащи? Аз си имам, направих си само буфки. Еми браво, аз си направих. Еми нищо, ще имам още. Сега си направя буфки. Ще имаме резерви. Ти и ти, айран такъв, слезе при мене. То торчко държи като... някакъв... торч. Тук има си уръвнещи. Аз съм метнах някъде тук долу. Крапер има тук. Няма да гърмиш днес. Не днес. Тей, оу, апис. В тази пещера има нещо със сигурност, защото ме така голям. И май намери диаманти. Ай да. Да, къде си диаманти, отишъл, диаманти. Йехе! Много надолу. Зомби почнава погасва. Има и емералди тук долу, трябва следиш. Не знам къде си. А, зомбита! Ще да ме изнасилват. Така. Не мога да науча още айтъм или какво. Значи, чуй, от печката. Ко? Тръгваш наляво. Към една голяма дупка и долу скачеш във водата. И аз съм там долу. Има една голяма дупка, скачам във водата и ти си там. Да. Мери дънжън. Дънжън? Mm-hmm. Okay, Маре, колко чавета има тук? Още диаманти. Не, няма да го чупа, това е скелетен спавнер. Ауч, ауч, не, това не е добре. Нейм таги, 22. Помощ! Още една златна ябълка. Умиргаш? Ами да, да. Ако... ни трябва да стрели или такива работи, може да идваме тук си ги фармим. Може. Аз нямам храна. Това е проблема. Ротан флеш? Мм-мм. 12 мозъка. Еми, да. Ей, ко, ротан флеш ли е, ама? Еми, стой гладен. Ти си ужасен, приятел. Аз нямам, имам 10 моркова. Какво става там долу? Бум става, бум. Ми добре, аз тук си имам диаманти. Намери си ти диаманти. И аз диаманти. Ще имам диаманти. Аз имам 2 лък. Ама ти дам лък. Може? Престегам. Там. Чакай. Какво сега от печката, на къде отивам? Налево. И после? Надесно.
Тя ма отива в водата ли сега? Следвай торчовете. Майншафт. Не, какъв майншафт, не бе? Ми то наляво е майншафт. Зависи как гледаш печките. Не се прави да ти кажа. Да. Върни се до печките, не? Виждам ти името, видях къде си. Добре. Един зелен човек, видя къде съм. Идвам с бясна скорост. Добре. Леко не се прибиш. Слизам елегантно, бе. Okay. Ама ние ще умрем тука. Някаква храна имаш ли? Имам, ето ти 5 морко. Че да съберем и голд. А, мерси. Че сега да се направим по един диамантен меч туно и. Ще умрем. Ела, ела. Няма да умрем. Диаманти, май. Ела. Ето. И една диамантена кирка да направим. Опа, нямам пръчки. Случайно да не ти ги метнах пръчките. Мерси. Какво нещо ми показва? Взрочно сърце.